днеска ти играме Roblox с моят братовчет. До мене. Дека си бе, брат? Тука съм. Тука. Те тука. До теб? Там. Ти ли си Влад? Да. Чакай, Айде, трябва даме да да си си направим ставам куче. коса. Брат, следи ме. Що стоиш, бе, брат? Следи ме. Абе, да си ставам коса. Чекай. Леле. Дай пея. Я. Айде, следи ме. Брат, следи ме. Леле, Айде, кадро. не улезал в фонтаната. Брат. Абе, кадро одеш. Чакай да вземем кола, брат, за по-бързо да отидем. Брат, ти... Чакай да я те взема. Авион! Не, я види. Айде да улези. Какво да... Ама е бърза. Леле, бъжо. Че я ти можеш Чакай да видим някоя друга. Има ли авион? точек си две. Еме формулата тази, Георгичо, имаш. На мене ми заличе за обрат на Лексистевъл. То съм сменен, че не е обрат. Брат, шоко е вайб. Ай, я кюрам да взем куче, оди по мене. А я чорам... Не, брача ми и на мене и я не знам кай воза маринговци. Брат, тако. И аз, Марин, я кюрам на куче 18. Окей, я нема. Я ти си оставям колата, я ти си тръгнам кола, нема да имам кола. Така да... Марин, де ми си точа? Чакай си уиста куче да живеем. И па даде, чакай, я идем в хал. Кучи. Чакай да Това е изберем. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Ево 18, кай твоята формула. Чакай да изсяки. Айде! Телепортира се кай тебе! Здраво! Дали си добър, бе, брат? Че да я виеме последната какво. Кой зна, дали си добър? Добър си. Чакай. Добре. Брат, тражам някаква баба. Не иде. Айде, бе. О, са игралище! Са игралище. Брат, не важно. Не, улезени у кукета. Не! Сега те убием, Айде, я те заключим и те убием, сега. Чакай. Сега не смеят женски да улават у нашата куча. Не е улезела тука. Тука да не. Брат, ако сака да се Брат, не можем да я найдем. на мене не ми дава да заключам. Дали е нормално? Не! Не ми дава да Абе, заключам. брат. Не, вака съм. Ето тогава вака. Абе, избега с скутер. Не сме скутер у моята куча. Не можем да заключам, ти проби. Брат, има ябълка и банана. Няма вез. Ще му васа? Сега няма шанси да. Тук ти... Не, трябва за косене, нали? Мари, найди ме. И аз се скри. Ей, шоу, камино ли иде? Я бе. Бе, Не брат! иде! Не иде, брат. Мръж. Леле, извини, ако има поренц, брат. Брат, Не мой да паднеш по скали. защото... Леле, вако, аз знам, бе! Имам гледане на YouTube видео, събрал Кейвен и някой игра, добре, то како някой жални работи гледаше. И тук игра... Марин! Я... Весовако ти, бе, баш. Видео. И аз съм и... Леле, не иде! Ами избега ми, тука! Брат, Не! Доле ли е? я не иде! Отзид некако е пътната, за така да е вея. Чакай, не съм дека бе не иде. Кай, не ми избега, брат. Не можем да я... Не, дека е, бе, брат. Дека си, бе, брат. Не го иде, найдам. Георги! Къде си, бе, брат? Не, бе! Извини. Брат, не скоптя паса. Обой! Ригат се легенди. Може, заключено. Да. Дека е, бе! Я че отключим, за да можем да излезем от двора. Да играме футбол. Сакаш? Аби чакай да я найдем та. Я трябва жан, сакам да я убием от ти женски не смеят у нашата куча. Леле, избега ми, я. Какво е? Не со точек, не со скутер, со тротинет. Не со скутер, со тротинет, брат. Кай може да отиде? Абе, я не знам. Леле! Леле, дека иде? Я видя, бе,
Айде. Коя Тук ли? роботска робота? Не. Не е Не. тука. Леле! Не иде. Знам, съпротивен. Там е една така. Ево, птица път. Не. Ти, кой умре? Yes. Уби ли я? Да. Женски, се не спеят, урежте кутя да улават пари! Ковци, шо са да си? Шо биде? Пътнават кутята. Умре ли? Да! Леля, погреши. Женски. Леле! Ама сега за всеки не може да улава кутята, така да... Я. Ама чакай, дой. Леле, ке се телепортирам. Ангелът вика. Чей да се... Леле, ева го чакате, шо се... Чакай, извини, сега пак ще те направям да можеш да заколчуваш. Погрешка, сега ще те направим да можеш да заколчуваш и отколчуваш. Погрешка ме уби. Погрешка ме уби. Феноменално, я ти се телепортирам. Кай ви, добра музика, бе? Коя е тая музика? Тук некой има с музика. Добра музика. Мари, най-кай фонтаното биде. Чакай, Леле, дали е ръка ти? Па Гярик, сега не можем да улавам от твоите куча и ме уби. Ау, чакай, сега ти дам. Ти... Брат, Идам да те спасам. ама Сакайки ли ме ти уби? Ей! Ти Ай не сега са... пробай. Чекай, брат. Добро лайка, идам. Добре, защо не е смешно. Брат, заключил се. Сега... Добро видео, воче да видим колко минути е. Колко? Кай се гледа? Няма. Апликацията за снимане. Защо ми е ставена? Дека ми е в... Кай... 7, добре, то е добро, значи не ми се изключва, ако ми долу 10 на апликацията Bandicam, защото ме не види трябва да... Он не себе со мене да какаш. Георгио не се со мене да как. Леле, колко се смеем. Никой си воя на Георг. Точно му се яви Ники. Брат, заедно ли се тушигаме? И я горе лака. Мил си го. Брат, Ай сега. брат, ти потрошиме вода, брат. Ти потрошиме вода, брат. Остави я водата да си тече там. Брат, доста ме носиш, дай малко да поладам. Може ли да скокнем? Ти ме скокнем. Дека се еви. Ай, нема да спием от цела вечер. Пари. Я си вземам много. Съм. Я Какво ти да дадем. затворя? Лели, шо ми даде пари, кой имам, бе, брат? Шо ми даде пари, кой имам? Маринго си воен много се смее. Брат, кой ти Сега дава? ще да излеземе доема от това диското. Ако е Айде пощено. да спием. Ама цяла нощ ли ки спиеш, много време ки бие. Да, е така, Ай, ние чуеме, ако е пощено диското, чолеме да играме. Ако не е пощено, ки се шетаме из града. Няма да се шетаме из града, коеме ка авион. Леле, брат, оставил си е кутията отключена. Брат, отвори ли си? Пробай да я отключиш. Чекай, я не знам какво са. Ти отключи ли я кутията? Сакаш ли да кажеш дали я заключи? Не, дали я отключи. Всеки отключен, бе? Айде ви ме Не ви дава. Ти не сме друга. Чакай малко, чакай да я ти направим друга. Не, прави друга, не! Леле, женската! Брат, откай! Нели не можем да улавам? Ти направи един да можем да улавам от Нели му би. И сега и то се зачувала. Леле, ще обавам от телевизията по щело. Кучи има. Не иде! Сладко, леле. Не дай я, фанали! Убили я! Убили я!
Да. Най-яки сме, бе! Няма повече от нас. Ние отиваме доле. Отиваме доле, ние доле да одаме. Ай, пробай да я отключиш сега. Да заключим. Ние отиваме нели у диското, ако не е отворено диското, отиваме у авиони. Да. Добре, договор. Може ли... Брат не ми дава да отключа. Пак граш такива с теб. Не, добро. Отключи, брат. Брат, че и да те ставим за друго. Чакай, бе, брат, чакай, брат. Застани да се направим. Ама не ми дава. Шо, кола ли? Не. Брат, виде. Ки то не съм. До диското. Вака са да не си. Ай, вземи некоя кола, може. Ти се одмори. Брат, те вземем, бе, брат. Било кой ти вземем. Не фото. Ай, малецката Гледай я се. вземи. Малецката. Че? Малецката я вземи. Брат. Дали. Ама, брат. Ай да видим дали ще не ми засоберем. дава. Че, брат. Брат, я притискам за коли не ми. Ба, пешки, Знаем дека ти би затворено диското, ти не кажа дека ти би отворено. Чакай, дай. Брат, не скопна. Дай, чакай. Ти Ай, вземи. я с... Протинет ли е това? Да. Да. И аз от те. Ай, диското е затворено. Май, вземи си. Па начекиме до авионите. Дай, че ти чакай Колко авион. е през? Кай авиона че ти Брат, чакам. дека си бе, брат. Дека бе авионите. Кай авиона съм. Почекай ме там, брат. Почекай ме там, ти... чакай. Леле, айде до дека е зелено, брат, да поминам, ти трябва... Не е важно. Айде, още малцик е затворен. Шо? Авиона. Нема да затворя, бе, брат, не затваря. Валя. Чакай си вземам куф. Ева, можем... чакай, аки се стан да работим како ютубер. И я ќе се направим ютубер, бе, да, то го имам покажано на първото видео с Roblox. Правя мали. Забравил. И аз се стави. Дека беа професиите, бе, брат, тука, валя. Не, аз съм се забравил. Че и отдавна не ми играл Аз съм Roblox. ютубер. Чакай, Айде да. я тражам, не можем да Долу го валя натре тук. има светло. Бе. Че? Ютуб. Сега и Roblox съм ютубер и в реалния живот съм ютубер. Да. Ти има линк в дескрипция, да може да ти го гледате и мен ще ме гледате твоя канал. Види колко бързо сме. Знам го, я на нас отвите. Леле, и ако се сеташ по-бързо. Чуо да вака? Я улезе. Я ти улезе. Я улезе. Кай! Ай сега пречиш ми на парашут. Сакаш ли на вола? За тай човек с балон. Я се води, ама. Брат, падя. О, не. Я. Айде пробваме да я найдем кучица. Леле, брат. Па ние Оти дека би- я тражаме, брат. Оти не оставя да дойде. Ти леташ ли? Я не те гледам нигде на сите страни, брат. И я ќе пробвам да слетам на кукето. Мари не найде. Бейбе! Леле, мало дете. Леле, ако можем да го пи. Не, само не ми да се кача. Я мислам дека ќе слетам на кукето. Вот. Како Ако не пливаме, съм брат, добре. така? Како пливаме на земя? Шо е, брат? Лулашки. Сега? Има, Мари да. за лула. Да лашките тука. Да, Кај лулашки. фонтаната која те остава на почетку. Раката ми се спотила от малко шушу. Я Без марингуци. Лулас. Леле, брат, ако може ръка да се преобърне, нели можеш? Не можеш именно. Марин, аз съм на нашата куќа. На кроба ли си? Да, оди на куќа с нас и аз съм на кроба. Вали е нашата. Я гледам Гило. Маринка си, ако видохте георгите. Ако видохте георгите. Кай маус. Ако ми се гледа. Go, брат. Притискам. Go, ушо не ми дава да одам. Чакай дай. Не ми дава да одам, я притискам Go.
Ваня паднеш. Ти па добре не шо. Марин, ти си скръшен коските, ако падне буквално. Шо? Ти си изкръшен коските, ако падна. Не, нема. Добре, това е реалния живот. Вие слонниката! Чек. Девойката улезе! Видя? Леле, Видя на ама не можеш да улезе, бе, брат. Аз съм умрен. Сеташ се умрен. Карай, вземи, не ми трябва, бе, брат. Не. Да държам. На мене не ми дава. Кери, на мен не ми дава да се спалнам пред... Не ми дава. Че на него загасам. Не, брат, бегай. Чекай. Ай, сега ветра. Вие кай лолашките ли сте? Аз съм кай лулашките. Сега во какво да го... Ай, ме. Брат, биди. Шо е ла, бе, брат? Марина, лулу, сгънейцата! Види кога се лулам под лолашката. А гледай сега я колко ти съм силен. Бе, брат, шо е игра? Леле, на мало работчета гледа. Ако гледаш, ти си умрен и се лулаш, бе, брат. Гледаш, живи се. Деле още те гледа. Гледаш ли го? Не валя вака. Ведно свете. Ние сама братовчета имаме мислите мало с моя братък Сака, моя Лаков и на него е таков. Он кога ни се яви? Ева, брат, не можем. Не можеш ли да скакнеш? Ти си умрен, веќе не можеш. Не можем. Да много силно. Лели, на мене не ми дава, брат, да се преобърна, ама имам да притискам. Я Дава не Любе, мога да брат, се и чич. преобърна. Може и да... Марин, аз сега си мисля лулашката, да одеш на тази лулу. Гледай сега какво. Марина, Леле, брат, отлична роба. Марина, оди на тази лулу с границата. Не. И аз. Може ли я пръв, Леле, девойчето до тебе, брат, да не се залюби. Не, 100%, не. Ама не, аз. Знаеш колко далеко ти отидам? Леле, веќе Леле. Видео... Види колко много се преобърна. Чекай да видим колко минути е видеото. Видеото е 17, kao što знаеш. Kao što знаеш, видеото ми е 17 минути. Ти кажеш на... Без кем Ева, се аз съм обазен. малко се ле. Айде, Яке сека! Леле, обазено яке. Брат, дека си. Яке се лизнам. Я ти он да крадам банка. Ле, ти каде пари, бе, брат. У банката? Да, бе. Пък и ми стигна, значи. Ти вика... Дека некој предал пари от банката. Шо ме гледаш, бе? Я одам от кай базена. Леле. Изтумба се колата на баба. Без мене ти. Шо е ово, брат? Сега ме куци. Ти име тука и тука ти се отвори една дупка. Тука ти се отвори една... Еве, дупката ще я рече. И сега ти има у банката там кај шо е гел. Сега има у банката там... Чакай! Кај си на брат! Шо ти кажа, бе, брат? Ти има у банката там кај шо е Георг. И ако е заклучен. Може ли я да украдем? И я ке сега Може, види. ама трябва ни бомба. Да, па я ке за... я ке бухнем и двајцата ке вземеме парите. Бива ли? Я ви ще взема. Я ке пукнем. Ти за друг... пукни ти. Я ке вземем за друг пат. Айде бе, нейке. Па тогава мой я ке се. Не. Ева, Брат, я сакаш. И моите бомба експлодираме! Импулси, експлозии! Си не шо брат? Камерата, брат. Брат, с камерата, ако сака, брат, гледам се. Че? Гледам се. сега имаме пари. Сега я крием това. Ние не се гледа това. Стама не влез. И я ке вземам пари, ако има още, брат. Нема! Ама добре се, брат. У мене има 5. Гледай, брат, аз съм ставил 2 бомби. Има 5 милиони буквално. И аз съм кай куйката.
Да, знам дека можеш да се телепортираш. Лели, цвекето изгорело. Ай, дека изгорем и я, брат. Аз знам Чакай, това. брат. Кай можеш. Чакай, не. Брат, тук не ми дава, речем заключено е. Диското не е отворено, само вече. Леле, дали се... Диското само работи в събота. Денеска е понеделник, Brookhaven. Brookhaven. Да, Monday пишува. Трябва Да Saturday. пишува Monday. Брат, како експлодирало малко ил, ама нема вeze, малко ил. Малко е уште ил. Тука да пишеш кота на нея. Експлозии со бомби, брат. Георг, да знаеш на видеото ви. Мари, гледате се и кутията. Добро, ја чувам некаде. Ја ќе се шетам низ града, ако се најдем, ако не. Ако са, какво после пътя дом да се оправя, па ја ќе... Марио, кай си ти? Чекай, ја излавам от банката. Айде играме футбол. У кутята ли наш? Да. Чей. И ја ќе бијам у джакузито. Има? Не ме зафрикавай. Нема джакузи, нели? Има. Да си идам, бе, брат. Аз сега да тази дупка се... Чакай прво да си се облече. Брат, сега да ме затвориш. Трябва гол да бия. Трябва да се подвижи. Не да улизам. Сакам да ме затвори. Не ми дам. Айде. Почей, брат, почей. Не ми дава да се облечем дуксерицата. Брат, я ќе се шетам за това време. Изградва како, знаеш. Леле, тук идам да се запалам. Сакам да запалам и ја не знам што правам, ама нема везе. Ова майка и дете, брат, малко се подпират. Не знам и ја што прават. Шетат се около ни. Сакат они во авиона, ама ако влезе некој у нашата куќа, не смеја джемски. Како се телепортирал брате, бе, не ни се отвори. Телепортирам слуга. Немојте само да седнеш, бе, брат. Тука го решиш сега, не можеш сега со бомба ти скоро. What? Не. Бомби, бе, брат. Ставай бомба. Брат, ако са, дори сега ми даде дълго ти покна, брат. Ако така бомба, бе. Джакузито е плавал. Шо баба. Знам дека повеќе се. А шо има тука? Валя не ВЦ, брат. Хайде! Шо сите ако Да, не чистам, брат. Я ќе одам да направим едно видео. Ајде беги таму на влог, брат, дека ми беше тоа букот. Брат, испоти ми се раката, брат. Долу. Аз сега ќе горе ќе правим некој видео. Леле, права, шо удраш на нас. Брат, кој не? Леле, мало дете шо не? Ја не ќе опува се, па ја ќе кој знае дека сум. Ајде да правим видео. Па ја правам. Кинја на Friendswork бил спам. Ја правам видео, бе, Гео. Че, ја да си вземам камерата, да можем да правим видео. Мари, не играм Roblox на Roblox. Roblox на Roblox. Не те запрекавам, ако сакаш да видиш. Брат, ја дека, ја не снимам напред, брат, ютубър напред снимам. Ја сакам ја да си снимам. Има друг начин. Мари, ще колко време ќе ти трае видео? Добро. Ја сега ќе идам ќе те снимам, брат. Ќе идам ќе те снимам, ако знаеш. Това е неща. Мари, още колко време ќе ти завърша видеото? Още малко. Дойди да ми отключиш, устой, ја можам. Не, добро ти не сме. Георг, още малко. Сега видеото ми е
Знаеш колко минути? 25. Вау. Добре дошъл. Имам 58 субскрайбери, даваме. Ако добре, 50. Дава ли ти толкова много да те бият лъга? Епа, ако имам 50 субскрайбери, даваме. Брат, отключи бе, брат, дека си. Или на друго место. Чакай сега. Я отключи. Отключи, да. Марин, трябва да си го горе крупчето. Ами то значи дека съм ютубер. Сега да кажа. Георг, знаеш кога заключи, кога вратата е отворена, брат? И застана. Тя затворена ли? Да, заключи. Е така. Или горе чат, брат, кога да стримам, ама не тъй чат ми е малингоци. Тъй чат е другите ще си изборят. Някой. Айде, дойди. Як е трябва Види. 1000 дена. Брам си роб. Не! Изключи ми се. Е, по-добро да. А има ли мони? Абе, извини ме, брат, сега ако те снимам. Сега ќе те снимам. Брат, ще го изрази, брат. Не ли гледаш дека те снимам за YouTube тук? Не ли гледаш? Я го я Roblox. Играш. Я ќе те снимам за цели... Я те снимам тук. Ако можеш да видиш. Сабре ти си ги... Добре, аз ќе седнам, ќе снимам како играм тук. Айде сега ни, брат, што сакаш да направим? Ти играме, тука си се напувам, добро се. Направи си сайнап. Няма да станем с това. Направи си сайнап, месец. Чао. Уй, колко бързо оде, не само. Брат, ако сакаш да снимам. Брат, што снимам бе тук? Леле, извини, ако тасатурата ми свете бело. Шо се дешава, бе, брат? Нищо не стискам, ама. Ама какво? И аз стискам. Абе! Доста стискаш. Доста стискаш. Доста стискаш! Добре, да се седем. Това ми телефона. Ай, бе, добре, да не стискай. Не можем да го вземам. Добре, я доста снимам, ние завършвам с... Не. Чао, я изключвам, чао. Чао. Марин, сега само ти ли играш? Георг! Уби ме за края. Я се изключи. Маринкоци, тук можем да го застанем и ова видео, бидейки некем да го правим предълго. Веќе ми е 28 минути. И kao ще гледате, Георг си пусти камера на видеото, се снима, бе, брат. Снимам го. Снимам си YouTube. Чао. Добре, нищо няма да бие от и... Ясно да ме сабскрайбнете на Марина Цемача на това време.